Здравейте! Този видеоклип е посветен на колаборативната работа в Microsoft Office OneDrive. Този платформа ни позволява безплатно да споделяме документи с други наши колеги и да ги редактираме едновременно в реално време. По този начин се спестява нуждата от това да се направи един файл, той да се изпрати на друг човек, той да го допълни, да го изпрати на трети и накрая често се получава объркване, коя ли е пък последната версия от всички тези версии, които са се намножили по електронната поща. Всичко това може да се избегне чрез Microsoft Office OneDrive, което ни помага първо да създадем документ, да добавим други наши колеги като ко-автори и след това, когато те направят своите приноси върху документа, ние да го свалим на твърдия диск вече с техните допълнения. Как става това? Първо трябва да си заредим този адрес, а именно onedrive.live.com. Това е адреса, който ни е нужен, за да стигнем до платформата, в която ще работим. Ето как изглежда, когато заредим този адрес. Появява се началната страница на OneDrive. Натискаме влизане. Трябва да имаме Microsoft Account, ако нямаме нов Account, Create One. Безплатно е. След като влезем, получаваме възможност да изберем кой файл ще качим от нашия компютър. Файл, който ние сме създали, в който ние сме нанесли нашите бележки идеи и съответно го изпращаме на колегите за редакция. Файловете, качването на файлът става от upload. Ето upload, files, може да създадете папки, но в случая files и се отваря списък с файловете на твърдия диск на вашия компютър. Аз вече съм качил един файл, за да не губим време. Когато аз натисна върху този файл, той се отваря и от тук аз мога да използвам бутона Share. Ето този бутон дава възможност, той го има във всички документи в Word и в Excel, възможност да споделим това, което искаме с наши колеги. Натискам бутон Share и се зарежда поленце, в което се казва въдете име или имейл адрес. Разбира се, хубаво човека да има също Microsoft Office Account. Когато напишете имейл адреса, той се появява, натискате и казвате изпрати. Може да добавите съобщение от типа моля редактира или добави промени тук и натискате изпрати. И Microsoft OneDrive ви връща връзката към еди какво си е изпратена. След което отивате в имейла на човека, на който сте изпратили OneDrive. И след известно време този човек получава съобщение, че му е изпратена връзката за редактиране на Microsoft OneDrive. Когато получим писмото и го отворим, то съдържа името на документа и бутончето Open. Натискаме Open. И когато се зареди документа, хубавото е, че дори на този компютър, на който работим, да нямаме конкретния офис пакет или конкретната програма от офис пакета, ние имаме възможност да използваме готовата платформа на Microsoft, а именно с бутона Edit Presentation и забележете, че след това имаме Edit in Browser. Т.е. ако имате PowerPoint на компютъра и кажете Edit in PowerPoint, няма обаче да се запазят промените, затова е Edit in Browser. Давате му Continue и се зарежда
PowerPoint, който разбира се не е със същите функции като стандартната програма, но тук говорим за допълване на текстове, за допълване на документи. Нали? Не говорим за кардинални промени. Виждате менюто горе. Същото нещо се отнася и за Word и за Excel. Нанасяте своите корекции. И примерно, да кажем, това ще го направим в червено. И след това запазвате промените, които как се запазват, ами автоматично. Ако имате нужда да използвате повече опции, тук може да натиснете Simplify Ribbon, да го превключите този бутон. Ето така. Окей. И да ви се зареди малко по-богата палитра с инструменти, за да можете пълноценно да участвате. Ето виждате нещо, което е доста близко до десктоп офиса на Microsoft. Като вие редактирате, правите своите промени, ето тук пише и кой друг редактира заедно с вас. Така че няколко автора можете едновременно да колаборирате онлайн, като всеки дописва в таблица ли, в Word документи, в презентация ли, как се случва процеса паралелно. Няма нужда единия да редактира, пък да чака другия да излезе, пък третия да излезе, пък така нататък. Когато ние сме готови, нали, пак казах, че това автоматично се запазва. Няма нужда да минаваме през файл сейф, както си знаем. Единственият ни вариант е да изберем сейфа копия, ако искаме да запазим копия на нашия компютър. Предвид, че ние работим, говорим в момента за колаборативна работа, това няма нужда. Когато този, който е стартирал програмата, файла, получи редакциите, ето вижте, че тук нашата редакция в червено е вече запазена, получи редакциите от всичките си колеги, той може вече да премине към сваляне на файла на твърдия диск на компютъра с всички корекции. Тогава вече, тук пише Save to OneDrive, от файл може да избере вече сейфа копи или Download as, Download as copy, и да получи възможност да си свали презентацията, но вече допълнена с корекциите на неговите колеги или там документа, върху който работят, с корекциите на неговите колеги.